согласен с всичко това, което каза отец Бранир, като Чирилов. Това, което той каза, две понятия се очертават като ключови, като възлови. Именно автентичността на гласа на църквата и критериите. Църквата трябва да създава, да задава критерии, трябва да създава ценностна система, която да бъде ръководеща в човека, за да се превърне вярата в етос. Тоест ние да живеем като християни. След като се идентифицираме като такива, а това е при повечето хора, ние трябва да живеем съответно на вярата си живот. Ето тук се получава едно разминаване и това е при повечето хора, включително при